фотографа. Ти хили тръгвай. Добре, напред. Айде. Айде напред. Раз, без да бързаме. Раз. Стоп. Къде си, бе? Напред. Раз. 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 Раз, гриби. Раз. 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 Стоп. Напред. Стоп. Назад. Стоп. Аз гледах те видя. Давай напред и назад. Не, така. Вземеш скочи на тръба. Това беше от дупката се видя. Много е готина там, тук не падна. Тук всички паднаха. Добре, защо всички не нападнете веднъж заедно и така да се обърнем? Следващия път ще да говорим. Добре, за другия път ще знаем. Аз за кога му скачаме? Да, за ръката казвам. Защото сега може да така къпнем. Дали шампани? Джапанки го влезе. Напред! Стоп! Стоп, стоп! Сега ще гледаме. Напред! Стоп! Напред! Стоп! Добре звучи. Това е това, да. Всички напред, гриби! Раз! Стоп! Раз! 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 Абе, закрепи се, бе! Корав, скока си, бе! Стоп, стоп! Еми, да, така. Защото ние видяхме много някъде за това. Беше почти отвешен. Трябваше да се обръсна. Не паднах ли? Право. Еми, Направо като млади. Другата камера. Значи може да ни е гепи. Леко да не ни пусне. Колко?
Назад! Стоп! Да. Напред. Стоп. Ами, нали дойдоха тъкмо като... Другата фирма, че са зад нас. Напред. Синхрон. Има камик. Него камъка, пак ни прекара пред него. 360-ка. Не, ще гребе. Айде напред. Ние най-две. Те само дай да скачат, тук да скачаме, ние Стоп, стоп! Стоп! Имаш ли? Да гледа по една посока. на клипче. Малко, да. Марките на камерата. Всички напред! Айде напред! Раз! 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 Раз, гриби! Раз! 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 Раз напред! Раз! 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 Раз, гриби! Раз! Раз! Напред! Стоп! Назад! Назад! Чак, чак, чак! Чак, напред! Напред! Да. Всички напред! Раз! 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 Дайте газ. Раз, синхрон! Раз! Всички едновременно! Трябва едновременно. Кажете всеки за себе си! Раз! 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 Стоп! Стоп! Я се бутнете там! Да се бутнем? Да, леко! Стоп! Напред! Напред! Раз! Раз! Синхрон! Раз! Раз! Стоп! Тя ще мине на другата страна. Стоп! Реверс ще направим. Добре. Айде напред, без да бързаме. Стоп! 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 Назад! Раз! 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 Стоп! Назад! Раз! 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 Назад! Всички назад! Десните назад! Айде! Айде! Всички назад! Давай! Всички! Айде назад! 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 Стоп! Някакви парко места има, ми се струва. Да, само да нагласим лодка. Сега, вижте, трябва да слезем. Тук синята, зелената лодка, под нея трябва да слезем. Да, преди жълтата. Да, преди жълтата, ама веднага. Тук след тия лодки, веднага. Да. По тяхната лодка си хващаме за въжето, всички от левия борт. Десните нищо не прави. Без и да се возиме. Ама, кръпичи.